Сега може да се играе по правилата на Max Fight MMA. Благодаря! Мачът е с продължителност 3 рунда по 5 минути. Победителят от този мач, забележете, се осигурява място в битката за шампионския пояс на Max Fight, тази категория. Това е поясът, за който един от двамата ще претендира след това. Аплодисменти!
Brasil. Thank you.
ми сложи, господа. Първо доказване на състезателна победа на Ultima 3. Повече от година си говори за него. Имаше хвилине мнения. Има него съмнение в мене, кой е по-добрия поец. Просто аз ще стигнем до ринга и да го покажем. Продължаваме през тъпа лошия късмет. Почти съм сигурен, си щупи тясната ръка. Но, ако бях, примерно, това няма да го казвам, не е за какво. Искам да благодаря на всички мои близки приятели, които дойдоха от Банско, Плевен, Бургаско, къде ли не. Благодаря ви, че идвате навсякъде, където съм аз. Искам да благодаря на жената на моя живот, че е тук. Отново. И надявам се да се видим скоро пак. Благодаря ви много за подкрепата. Тежък мач беше, това беше един от най-зрелищните. Ами тежък може би да се е сторил на хората извън ринга. На мен този мач ми беше ясен много преди да почне, просто трябваше да го докажа на хората извън. Аз бях убеден в собствените качества, както аз, така и моите треньори. Оттренирали сме абсолютно всичко за Влади, просто нямаше с какво да ме изненада. И мачът свърши закономерно. Нищо по-различно не съм очаквал. На всички казах, че края на втори рунд ще го приключа. Успя да стигнах до края на втори рунд, но беше буквално нокаутиран, така че нищо не стана по-различно от това, което очаквах. Имаше говорене преди това, изписаха се много писаници в интернет. Подцени ли съперника или напротив, прецени? Никога аз не подценявам съперниците. Допускал съм тази грешка в миналото един-два пъти. Няма да остава това да се случи повече. Сега, да си кажем честно, Влади е един от най-добрите български бойци. Много корав, много сърцат, много мъжкомче. Очаквах здрав матч, но както казах, бях убеден в себе си и в това, което ще направя. От тук нататък предстои един много тежък матч, той е за колана. Това е една от най-трудните категории, ако мога така се изразя. Ако трябва да посочиш съперник, кой би посочил и готов ли си? Андерсън Силва, ама няма да дойде. Готов съм. Единствения проблем е, че ударих лошо ръката си, докато беше на земята в края на втория рунд противника, желанието ми да го откажа. И подозирам, че съм я щупил, сега нямам рентгеново зрение, но болницата ще си покажа. Ако съм я щупил, може би ще трябва да мине известно време, преди да съм готов за бой. Ще направя всичко възможно максимално бързо да се подготвя. Искам да кажа нещо сега и се надявам това скоро се излъчи. Бранко, не съм те забравил, момче. Приключих един много по-силен от тебе, мислимо, не знам какво ще правиш. Само че не си мисли, че те остава да се скриеш.